Здравейте хора, това съм аз от Рая Драга канала, което имах преди време, ама вече имам пак същото име и същия. Не същия канал, друг канал и същото име, само че за жалост, че трябваше да си изтрия стария профил и брат ми трябваше да направи нов профил, защото беше преди няколко си дни, пише, че щеше да ми беше изтрит профил някъде след 28 или 29 и това се пада на Коледа 25 декември. И не исках точно 25, точно Коледата, най-щастливия ден да ми се изтри канала. И трябваше брат ми да направи нов канал, нов профил и благодаря ви за старите последователи от стария ми канал, който бяха 20 нещи, ама благодаря ви пак. Ако на този канал, моля ви се последвайте този канал и лайквайте видеоклиповете и ако имаме 10 абоната или 5 абоната, ще можем да направя видеоклип как ще си играя на Brawl Stars, само че няма да ми имам мене на лице така на екран. Само че ще има как ще играя и няма да мога да говоря, защото аз съм с телефон снимам. И да, няма как, защото няма камера. И да, довиждане, това от мене и мога днеска да си направя канала. Днеска да си направя видеоклипа как играя Brawl Stars и това от мене. Моля ви се, чао и бай. Чао!